Добър ден. Почваме, да. Отдавна не сме правили Q&A, пък има някои неща, за които имаме какво да ви разкажем, тъй че може би е добра идея. Така, започваме с... Аз съм извадила въпросите тук в телефона, няма да увъртаме много, а по същество. Как планирате пътешествията, какви разногласия имате при изборът за тях? Първо, ние понякога пътуваме работно, защото или сме по покана на някой бранд, или по покана на някой... Въпреки, че на хотели не ходим често. Не, почти винаги пътуването ни е свързано с работа, но това го казвам в най-добрия смисъл на думата, защото подобно на това видео в момента снимаме видеа, където и да ходим. Супер е, на нашия YouTube гледаме като документална поредица за нашия живот в последните 5 години, защото имаме къде сме били и какво сме правили през последните 5 години, всичките готини неща. Тъй, че в работно пътуване го казвам в най-добрия смисъл на дума. Но как ги избираме? Имаме разногласие. Давам пример сега с това, че на мен ми се ходеше пак в държава и сега в февруари месец, в която бяхме миналата година през февруари и на ум откровенно ми каза, виж, ние вече сме го видяли, преживяли сме го. Снимали сме го дори, тъй като наистина за нас YouTube е нещо много важно и ценно от живота ни. Mm-hmm. И ние уважаваме това, че нашата аудитория ни гледа, защото сме и интересни, показваме интересни различни места. И не казвам и не ми се ходи пак отново там. Сега отказвам, например, имаме разногласия към тази гледна точка, но пък сме ви измислили друга дестинация, която смятаме, че ще бъде интересна за вас и за нас, разбира се. Да, и причината за отказването е не, че... Не, че там не ни е харесало, просто има много други места, на които все още не сме ходили и по-хубаво да посетим тях, преди да се върнем на място, където сме вече сме били. Смятате ли да сменяте Теслата за Порше? Тук лафа е, че смятаме. За сутрин до вечер сметки правиме. Смятаме, обаче просто не излиза сметката на този етап. Точно това е, между другото, не излиза сметката. Чакайте само. Манифестирам. Има една свещ вкъщи, знаете за какво става въпрос. В интерес на истината, нали, ние така се съгласихме, може би във всеки един влог споменаваме Порше. Според мен това също е част от неговата манифестация. Обаче идеята е, че наистина ти всъщност си изключителен фен на автомобилите. Това не е първенющина нашето, ние друг път сме го казвали. Ами ти имаш желание да си задоволиш тази потребност, защото това ти е основното хоби и интерес. А не просто искам да съм шофьорна. За тия неща стигаме след малко, защото има един въпрос, който е точно по тази тема. Да, просто иска да го кажа, че нали, не е някаква такава да ме видите с каква кола съм, а по-скоро ти си наистина луд фен на тая марка. Да, даже бих предпочел никой да не ме вижда с каква кола съм, но... Но да си я караш, да. Да. Стигаме до въпрос, който беше харесва най-много под поста, който споделихме в Инстаграм. Няма да го чета целия, но в общи линии. Не смятате ли, че промотирате прекалено скъпи продукти, които не всеки би могъл да си ги закупи? Бихте ли си ги закупили въобще сами, ако не ви ги бяха дали за реклама? Да, ето го и въпроса, за който говорих. Точно за това става въпрос. Добре. Ти ли ще почнеш? Аз ще започна с... Имаше конкретен въпрос. Били си купувала козметиката, която показваш. Истината е, че в години, в които наистина сме били сериозно, директно ще кажа, закъсали финансово и не сме имали сериозна възможност за скъпи продукти, например за лице или за коса, аз винаги съм си събирала парички и съм си купувала среден клас козметика. По простата причина, че го намирам за по-подходящ за моята коса и съм държала козметиката ми да бъде такъв клас. И когато дори наистина не съм имала финансова възможност, винаги съм си ги купувала, така че това конкретно не смятам, че се отнася за мен и че не показвам неща просто защото ми ги дават, а напротив, с истинска удоволствие бих си ги купила и с камера, и без камера. И в този въпрос имаше и за телефоните, нали, че сме с най-новите устройства на Samsung. Да. Хора... Бихте ли си ги сменяли всяка година, беше също в този въпрос? Не знам дали бих си ги сменял всяка година, но когато имам... Здрасти! Но когато имам възможност да ги сменям всяка година, няма причина да не го направя. Техниката е винаги нещо, на което съм бил изключителен фен от много малък и съм си събирал пари, когато е възможно да си купя новото устройство. По същия начин е и с колите. Значи, първата ми кола, хора, купих си BMW от Враца. Майка ми събираше месец за месец пари, да, за да мога да си го купя. И много... Това е друга история. За устройствата само исках да кажа нещо, че първият Samsung, който наум си купи, беше от Мола в София. Galaxy. Едвам събра пари. Значи, спомням си, че даже искахме без ДДС да взимаме фактури от фирми, само и само да може да си го вземем по-евтино. Такъв кеф му беше, значи цъфтява от щастие, защото винаги е държал техниката му да бъде последен модел и това си е до спомен до човек. Например, ако обичаш риболова, ми винаги ще искаш въдицата ти да бъде една от най-хубавите, нали? Ми предполагам, има логика, нали? Предполагам, че Божице, вие какво ще кажете? Съгласна. Това... някой ще каже ли нещо? Това, което ви е интересно, нормално да искате да е по...
по-хубаво. Всъщност ние малко завъртяхме въпроса според мен, защото освен това, че дали ние бихме си ги закупили, въпросът беше и не смятате ли, че изобщо показвате много скъпи неща. Истината е, че ние рекламираме различни ценови класове. От нисък ценови клас, например за козметика, през среден и през висок. Така че смятам, че за всеки си има аудитория, за всеки си има купувач и интерес. Да, защото замислете си иначе тези брандове, които предлагат някакви по-скъпи услуги, ако нямаше причина и нужда те да се рекламират и нямаше аудитория, на която да се покажат, вероятно нямаше да си харчат парите за глупости. Следващ въпрос. Ако можете да създадете нов закон или правило, който всички трябва да спазват, какъв би бил той? Кой ще е първи? Айде, аз съм първа. Добре. Аз бих забранила в тази държава изобщо да се допускат вейпове, вайпове, всичките тези електронни енергилета и цигари и енергийните напитки. Тотално със закон, никъде не се продава, децата да нямат достъп до тях и да не могат да се пушат в училище, в тоалетни и да се пие сутрин от петокласници и от осмокласници хел. Това, което аз бих забранил е хора, които се качили на колата пияни, просто повече да нямат книжка. Защото това е нещо, смисъл, този човек веднъж е допуснал тази грешка, по всяка вероятност ще я допусне пак, защото това е нещо, което просто не мога да си обясня как може да ти мине през акъла да го направиш. И така рискува както своя живот, така и на всички останали. И реално, ако за една година го въведем... И не само пияни, извинявай, че те прекъсвам. Да, пияни и другирани, разбира се. Просто под един общ знаменател го слагам това нещо. Но ако реално за една година се вкара само този закон, ще се изчерпат хората, които го правят. И пътищата ще станат по-безопасни. Напишете ни в коментар вие какъв закон бихте въвели, би било интересно. А пък и защо не да се съберат малко повече мнения покрай нещата, които ние имаме негодование в нашата държава. Замислили ли сте си, че може би е прекалено да споделяте толкова много от личния си живот на дъщеря ви, имайки предвид, че тя не е на възраст, в която може да избира дали иска да бъде обект на публично внимание. И тук аз ще го допълня, че тук наскоро ми изпратиха линкове за закон, който мисля, в някой щат в Америка беше. Ще беше в Илинойс. Се взима 30%. Трябва да се прибират за децата, които участват и се експлоатират. Така беше дадено, и то се е част kind of експлоатация. Техническият термин. В YouTube и в такъв тип съдържание трябва да се отделя за децата. Да започнем, ако искаш първо от нашото. Ами аз не смятам, че споделяме прекалено лични неща. Най-малкото, не знам дали ви е направил впечатление, но в последно време все повече ограничаваме показването на Майя в нашето съдържание. И то просто, защото тя вече е едно осъзнателно човече, което започва да прилича на възрастен и смятаме максимално, се опитаме да я избавим от излишното внимание. Казвайки това обаче, не е възможно да и го спестим изцяло, защото сега аз говоря от името на човек, който е израснал в популярна фамилия, дори мен никога да не са ме показвали, винаги е имало внимание към мен и към моето семейство, тъй че това е нещо, което... И към фамилията. Да, от което няма как да се избегне. С времето и ние самите започваме да не се чувстваме изцяло комфортно. И сега ще ви кажа нещо, а Майя все повече пък има желание да се показва пред камера, което... Да, не знам дали ви направи впечатление в последното видео, когато снимахте и разказваше там за началото на годината, а Майя така искаше да застане до нея. Здравей! Заете съм, снимам влог. Искаш ли нещо да ти кажа? Те поздравя ли в ефир? Айде, чао! Тя Майя наистина сама вече иска да се снима, което пък нас започва да ни смущава, защото не искаме да я показваме толкова. И е много странно как да я обясним, че нали, хем е супер, ние го правим, обаче не искаме тя да го прави. В смисъл, странно е и ние все още търсим правилния подход за това нещо. Също така и за реклами, например, много ограничаваме нещата, които показваме, свързани с нея. Например, аз най-често показвам разни дървени играчки, свързани с нея, но тя като играе с тях, смятам, че е подходящо за аудиторията ми. Но също сме ограничили много тази активност спрямо нея. Нещо, което е нали, за този закон за отчитането, със сигурност не е лоша идея, защото да. Че има всякакви хора, които може да експлоатират децата си и после децата им да останат гладни. В нашия случай не смятам, че е така. Ние мислим реално, всяка една стотинка, която изкараме с нашата работа е с идея ние да осигурим по-добро бъдеще на Майя. С този закон всъщност и още нещо да кажа, това е за съдържанието, което изготвят родители и с децата им много, много тежко, активно и много, как да кажа, много сериозно съдържание. Какво имам предвид? Има YouTube канали, които родители снимат децата им как правят скетчове на различни декори в къщи. Как отварят играчки. Как отварят играчки, нали, анбоксинг на различни играчки и са гледани от милиони. Това вече смятам, че не бих казал експлоатация.
всъщност бих казал, това вече си експлоатация на това дете и ако то е достатъчно зряло да го харесва и да му е интересно, да, но ако е твърде малко, всъщност наистина трябва да има някакъв закон и да се регулира това нещо със сигурност. Сигурен съм, че ако ги питаш тези родители, те едва ли ще кажат, че точно се експлоатират децата, тъй че със сигурност зависи точно от какво място го гледаш този въпрос. Но при всяко положение, да, трябва да имам подсигурено нещо и за това бъдеще, но нещо, една скобичка. Знаеш, че от топ 10 най-богати ютубъри, смисъл най-богати, които генерират най-много приходи, примерно 4 са деца. Ето да, точно с това има този закон. Канали на играта. А не за реално за това, че примерно си показал, че детето ти яде пица във влога ти. Да не казвам го за хората, които много крайно го откриха, който много крайно приеха този закон и ми го изпращаха многократно в Инстаграм. Сега, какво стана с сметката за телефон от 10 000 лева? Тя беше, повече. Тя беше за 11 500 и нещо. Това беше в влога ни, в който от Порше, ето го пак, няма бягане, ни поканиха в Унгария на чисто на отни писта да караме, няма значение, но там минавайки през Сърбия, натрупахме сметка от 11 500 лева, която беше в следствие на техническа грешка. При преподписване на договори предишния ден. Да, в общи линии свързахме се с мобилния оператор, обяснихме системата и те коригираха сметката, в смисъл анулираха сметката, коригираха техническата грешка. Оказа се грешка, нещо важно да кажем, че не са ни изчистили сметката, защото сме те и наумили, защото сме вдигнали тук YouTube в, нали, с такива коментари, а по-скоро наистина си имаше грешка, която те успяха да изчистят и да си открият. Да, защото иначе сметка за 11 500 лева... Ямая ще да прави анбоксинги! Ето още един въпрос, което исках да такавам. Ами аз май не съм го извадила него, защото малко... Ние снимаме, вече има това да не те притеснявам. Чакайте. Въпросът е следния. Защо започнахте да наблягате повече на рекламите? Знам, това ви е работата, но някакси рекламите започнаха да ви поглъщат и няма да дочитам всичко до край, но това беше въпрос, който наистина интересува, бих казала, малка част от нашата аудитория, защото за щастие по-голямата вече осъзнава, че това ни е работата и диференцира различните ни социални мрежи, платформи и канали и къде какво качваме и къде какво може да види от нас. Да, интересно е. Смятам, че хората, които не могат да го разберат и отправят критика към хора, които се занимават с това нещо, просто имат грешна представа за това какво са социалните мрежи. Това, че ти ползваш едно пространство, за да просто да си циклиш и да споделяш някакви шегички, не значи, че медиите не го използват това място по друга причина. Където има внимание, там има и маркетинг. Харесва ли ни или не. И имайки предвид, че, нали, въпросът е ориентиран в това, защо правите толкова много реклами. Знам и от вашите реклами. Значи, по всяка вероятност се справяме много добре, за да ни търсят другите брандове. И пак казвам, че ние отказваме голяма част от предложенията, които имаме. Една трета от нещата ние приемаме, за щастие имаме възможност да работим с страхотни брандове, може би с най-така популярните утвърдени и качествени марки, които използват социалните мрежи за реклама, нали така? Да, категорично ми го. И още нещо иска да кажа, че в случая хората, които харесаха този коментар, защото има негодование по тази тема, искам директно да задам въпрос, дали гледат YouTube видеята ни, защото ние в Instagram качваме доста рекламно съдържание и това е безспорно, нали? Тук няма какво да спорим и да казваме не е така. Факт е, че в Instagram ни е основно рекламното съдържание. Но тук в YouTube понякога на месец имаме около час. Повече от час, което в този един час ние качваме YouTube видеа без филтри на лицето, без прически, отваряме си дома, вратата, отваряме си дори личните взаимоотношения. И както в началото ви казах, това е документална поредица за нашия живот. Да, и тук въпросът ми е за хората, които да, те негодуват за Инстаграм. Ако наистина имате интерес откровен към нас, отворете в YouTube и изгледайте видеята. За справка, рекламно видео в Инстаграм, двамата с Наум, за един бранд е гледано 300 000 човека. 300-500 хиляди. За справка, YouTube видео, в което ние организираме един месец за рециклирането, което без е да бъде спонсорирано по никакъв начин, даже отказано да бъде спонсорирано, ние имаме под 50 000 гледаемост. И тук въпросът е вече дали всъщност търсенето не е такова. Къде е проблема? И къде е проблема, защото ние предлагаме на нашата аудитория и нерекламно съдържание. Та така, това ни е нашия отговор. Ако пък наистина не може да отворите, и това е една друга тема, която също е хубаво да се отвори, но може би по-нататък е, че всъщност ние хората свикнахме да гледаме много бързо и кратко съдържание. Вие искате в Инстаграм, като отворите, вие имам предвид хората, които негодуват, защото пак казвам, повечето хора са така интересно, наясно са ми интересно дори съдържанието, което правим. Искате да скролвате и в YouTube, в Instagram да няма реклами. А не ви се занимава да отворите YouTube и, например, да отделите 15 минути да видите личния ни живот. Което вече май проблема не е в нас, а е в хората, които явно такъв тип съдържание не им е интересно и просто трябва да ни отследват.
Мисълта ни е, че ако искате лично съдържание, има такова, просто е в YouTube, където може да ви пусне много по-близко до нас и да се опознаем и да прекарате реално дните и пътуванията си заедно с нас. Ако там не ви се пътува и прекарва време с нас, пък мрънкате за Instagram, тогава сме вашите хора. И тук имаше един следващ въпрос, как се свързват компаниите с нас? Да, имахме въпрос, ние ли им пишем или те пишат на нас? Много давно не сме писали на някаква компания, с която искаме да си пари. Не, аз съм писал в началото доста на автомобилните брандове, преди, да кажем, 5-6-7 години. За щастие се позавъртяха нещата и вече не ни се налага да го правим това нещо, но компаниите се свързват с нас вече изключително. Имаме имейл, който също е нещо важно да кажем, защото се оказа, че някои агенции пък се представят като наши представители. Ние нямаме агенция. Като наши агенти. Ето, имаме агенция, имаме един невероятен менеджер. Менеджер, който прави страхотни трансфери към брандовете. И сме доволни, че можем за сега да завъртим кръга вътре. Имаме моменти, в които забравяме, защото някоя агенция сега ще види и ще каже, нали, понякога пропускате някои работи, ще го видя казано, но пък истината е, че се справяме много добре, като сме тримата. Чакай за да завърта. Супер отбор сме. Не смятам, че щяхме да можем да правим толкова успешно това, което правим, ако нямахме опората един на друг. Тук този силен триъгълник в отбор Малинка прави нещата възможно. Гладни ли сте нещо? Какво ли сте? И нашия триъгълник всъщност вече от мама лайфстайл инфлуенсър, от лайфстайл кар. От този. Техника от този, от популярния инфлуенсър. И вече имаме един фудблогър, който може да видите ето тук. Той е на върха на пирамидата сега, в интерес на истината. Така че може да последвате и нашият фудблогър в семейство Малинка. Отбор Малинка. Така, продължаваме нататък. Ако получа, бих искала да попитам няколко въпроса. Единът е как и дали си почивате по няколко... Ще си го прочетеш без да го снимаме. Си по-спокойно. На ум ли да го прочета? Как и дали си почивате понякога един от друг, някои тайни за организиране на времето? Също с декември ни беше много кризисен, искам да ви кажа. Да, без да опитаме позитивно да излезем от това. Без да се оплачим, но смисъл, защото нали, става въпрос за работа, но беше много натоварено, имахме страшно много работа, с която едва смогнахме, но пък все пак смогнахме и се справихме отлично, без да заплачим никой. Без да заплачим със съдържа. Пробачихме в януари някой друго, нали? Но... Забаваме, но не забравяме. Забаваме, но не забравяме мотото тук. Аз се чувствам понякога хора, като сме навънка и като съм така пред камерата, която е с... Нали, пред нас и се чувствам като обена воля в сигнално жълто. Тя така седеше навънка и се потипваше. Не е ли така? Ние сме си една своеобразна кабеларка. Просто е частна кабеларка. Ох, добре. Чакайте сега малко по-позитивно, защото наистина аз в края на декември вече бях тотално... Ще използвам бърнаут, защото мисля, че бях започнала да стъпвам плахи стъпчици към този така наречен бърнаут. И нямахме изобщо време един за друг и често казано имахме много такова... Отношенията ни бяха супер колегиални в един момент. Ами да, защото по цял ден работихме заедно и вечер бяхме уморени, за да сме двойка ми, просто вегетирахме. И се гледаше филм заедно, докато сега през януари седнахме, изговорихме го, смятам, че сме го изчистили, даже не смятам. Да? Така, намерихме просто път един към друг да разделиме, отново да успеем да разделиме работата от личните неща. И така е, любов, смятам, че добре ни се получава. Аз също смятам, че добре ни се получава. Тук имаше един въпрос за това, ако мъжа и жената работят заедно, няма ли да си мръзнат по-бързо? Да. Зависи. Ако, значи, връзката спира да работи само когато и двамата спрат да работят по връзката. Ако имате интерес да продължавате да инвестирате време един в друг, няма причина да си умръзнете. Не, че няма трудни моменти, тук що ви разказахме за един такъв, но няма непреодолими кризи. Ако и двамата се заинтересовани да го прескочите. Точно така е и още нещо, защото, например, това е нещо, което също, как се излезахме от тази криза, често казано, говориме и примерно след два дни пак имаме някакви проблеми, пак се караме за някакви чисто работни са повечето неща, но те преминават и през личното, нормално е, нали? Подходът и към работата, подхода вкъщи и така. И всъщност многократните разговори, които са на сигурно няколко часа, сумарно няколко часа, в които всеки се излага, всеки се опитва да намери своята истина, всеки се опитва да... грозно казвам, преклони главичка, но така да успееш да приемеш позицията на другия, която не винаги ти се струва правилна. Ами да, най-малко. Въпреки чертата се получиха нещата. Това са някакви неразбирателства, които са трупани с месеци в повечето случаи. Нали, месеци някой нещо те издразва, другия не се разбирате, правите така нататък. Със сигурност няма да го преодолеете в един разговор. Това изисква просто време, като всяко друго нещо.
Въпрос. И към двама ви. Ако можете да отидете на вечеря с който и да е човек на света, това са ни питали друг път, ама то се сменя. Който и да е човек в света, кого бихте избрали? Поздрави на цялото семейство. Благодаря. Знаем кой искам да направи вечерята. Честно казано, моят отговор на някаква част от вас ще се стори много тъп. Аз бих искал да вечерям с Питър Макинън. Питър Макинън е един ютубър, който аз гледам вече от 4-5 години в YouTube. Той ме е вдъхновявал сигурно стотици пъти за това какво правя, в каква посока искам да се развивам, как искам да изглежда нашето съдържание. И смятам, че една такава вечеря би била много вдъхновяваща за мен самия. Добре, това е готино. Аз пък много се колебая, защото слушах новите песни на Джастин Тимбърлейк. В принцип бих седнала да си поразлафим малко с него, но според мен бих отговорил както половината планета човечество, Силън Мъск, защото смятам, че той има и да. Знае нещо, което аз не знам. Не може знае ми не много, е едно. Много неща знае, което ние не знаем. И другото нещо, което бих си поговорил с Илон Мъск е направила всъщност частно училище за децата си, защото всъщност е решил, че не е нужно да учат по общата система, при положение, че децата му се развиват в различни направления и различни неща са му интересни. И бих поговорил и за това, дали всъщност бъдещето не е това. Децата си, да развиваме децата ни в направленията, които им е интересно от много ранна възраст, а не да ги учим да учат конкретни дати, да учат конкретни учебни програми, които всъщност са отживелици и които няма да им помогнат в живота да се справят по-добре и да постигнат повече. Това е много деликатна тема. Да? От една страна, да, така е, съгласен съм и аз бих искал да приложим нещо подобно за Амая, да натиснем повече на нещата, на които на нея се отдават. Паче от друга страна, пък живеем в общество. Ти трябва базовите неща, трябва да ги минеш, разбира се, нали, математики, биологи, това са. Да. Но в един момент се оказва, че ти 12 години учиш едни, изпитвате да зубриш едни дати, които 5 години, ако след това не ги учиш, не ги знаеш, ми често казвам, ще ги забравиш, нормално е. Имаш да. Някаква основа и всичко останало вече би трябвало да те профилират, за да бъдеш успешен и да бъдеш добър в това, което искаш да правиш. Така че това е нещо, което бих си поговорила с господин Мъск. Да. На една вечеря, направена от тая. На една хьорти тортила. Хьорти тортила. Ще направим вечерята на белоградчишките скали, където той си беше публикувал снимката. Жестоко. Сега един въпрос, който се изтри от поста, който е малко забавен, не знам дали всъщност ми се отговаря сега, но дали се ревнуваме и да разкажем някоя история, с която си ревнувал другия. Аз имам такава доста неловка ситуация. Може аз да... Я, разкажи ти, започни да я разказваш. Така, имам една... По принцип не сме ревниви, нали? Ми, по принцип аз не съм ревнив, да. Аз не съм ревнива. Благодаря, кога последно ти изръвнувах? След този случай вече не си позволявам. Ами, не знам, може да ме изръвнува от заболекарката ми. Това беше шега, защото ходиш на заболекар 3 пъти в седмицата. В смисъл, тези зъби имат ли нужда от пред вас от тези 3 пъти в седмицата? Ми, като не си ходил 8 години, хора, не съм ходил 8 години на заболекар. И сега ми ние сме от 11 заедно, явно дошъл е момент. Тя не ме е пускала, защото ме ревнува. Добре, историята е една единствена такава, но пътуваме си в колата. Мисля, че пътувахме до Гърция преди 2 години и аз, може и да сме разказвали, аз поглеждам телефона му много стоп квака, някой му пише. Аз никога не се заглеждам, защото знам, че обикновено се пише някакви мемета с неговите приятели, но... Аз не ги разбирате. Викам нещо Катрин. Викам Катрин да му пишем, викам може да е от някоя агенция и продължаваме да ходим, а той телефона не спира и примерно поглежда ми е, добре, айде ще се разберем като се чуем. И аз, Пеп, коя е Катрин? Аз карам, телефона ми е в тея. И той не беше в мен даже, той седеше така на това, не беше, не го бях и пипнала. И той ми казва, не познавам Катрин и аз. Сега първата лъжа вече е факт. Викам как така, коя е Катрин? И той, тея не знам. И аз заглеждам телефона и чета Катрин Живенс. Каза ми Любов Катрин Живенс. И той е такъв, ти нормално ли си, не познавам такава? И аз ти как така не познаваш, това е някаква лъжа. Хващам телефона, хора, и осъзнавам, че аз чета... Картинг Ивентс България. А то нали картинг и аз картинг Катрин Живенс. Ора, най-неловката ситуация, той се попика от смях, а аз бях е така, добре, имам ти доверие. И добре се посмяхме, не после с момчетата от картинга. С момчетата от картинга добре се посмяха. Иначе те, че това не е ревнива. Нямаш ли да кажеш още нещо последно? Не, ама ти ревнувал ли си ме, кажи ти нещо. Добре, ти си чупи ръката заради мен, но това вече е друга тема. Само не ми се кажи. Ми не бе, ама. Не стане кълбе тук. Кълбълък. Ти сложи ли си слънцезащита? Да не падне това дете пък. Ти сложи ли си слънцезащита? Сложи си слънцезащита. За финал на това видео исках да ви кажа нещо лично за всички вас, които ни пишете съобщения и които гледате този YouTube канал. Огромно благодаря, защото преди
предишната седмица получих две съобщения от различни хора. Първото беше от момиче, което ми каза: за първи път видях, че имате YouTube канал, 6 часа не съм станала, страхотни сте, много сте вдъхновяващи. Другото момиче беше ми написало, че има лична драма, няма да споделям каква, и че два пъти гледа ние същи видеа, защото я кара да се чувства добре. Заради такива хора ние правим това и заради такива хора ние сме горди с работата ни и съм сигурна, че някой ден и нашето дете ще се гордее, защото нашата аудитория е невероятна и сме ви много благодарни. И е много яко, защото ние сега на 18 декември направихме 5 години в YouTube. 5 години снимаме, монтираме и качваме видеата си тук в тази платформа и е много готино, че наистина намери правилната аудитория, която да можеш да ги гледа и да им се наслаждава и да расте заедно с нас, защото ние буквално сме пораснали пред очите ни през последните 5 години. И детето ни. Да. И знаете ли, извинявай, че те прекъсвам, хората, които ни спират на улицата, най-често споделят: страхотни сте, гледам ви в YouTube, което на мен винаги ми прави страхотно впечатление, защото това са хора, които наистина оценяват и труда ни и същевременно някакси се намираме в нашите теми, в нашите интереси. Те се намират и очевидно и ние намираме тях, щом сме ги хванали като аудитория. Така, и това видео, не знам колко време работи камерата, но със сигурност е над 20 минути. Тъй, че няма как за колкото ни опознахте в това видео, да ни опознаете в 30 секунден рил в Инстаграм. Тъй, че заповядайте тук. Тук е по-хубаво. Добре сте дошли. Благодарим ви. Желаем ви успешен февруари месец и ще се видим в следващия ни влог. Чао! Как така 40 минути? Ая, получи разширен инвент тук, що?